Добър ден на всички наши зрители и добре дошли в поредния епизод на нашия подкаст Дълбини на вярата, организиран от младежкия отдел на Църквата на адвентистите от седмия ден, град Лондон. За този и предишните епизоди може да намерите в описанието, което ще намерите долу в линка на нашия YouTube канал и там може да видите и всички предишни епизоди, както и всички бъдещи епизоди, които ще бъдат качени. Днешната тема е доста интересна и има един много специален гост в лицето на Диан Димитров, а заглавието, всъщност на нашата тема е "Къде е Бог, когато имам нужда от Него?" Благодаря за поканата. Здравей, Стан. Здравейте на вас, приятели, които ни гледате в нашия канал. И така, Дидо, направо да започваме тогава с първия въпрос. Ако Бог е любов, Бог е всемогъщ и Бог е без начало и край, тогава как така на земята има зло, при условие, че Бог е създателя на земята? Ти не ме жалиш, въпреки че сме добри приятели, ми задаваш от най-трудните въпроси. И с това са приятелите. Да, понякога, наистина. Но същевременно е много важен въпрос, защото всеки тръгнал по този път, мисля, че е хубаво да се отговори на този основополагащ въпрос. Как така Бог е любов и има това зло и то съществува на нашата планета? Ако Бог е любов, това не е ли ако целият му характер е любов, как така и злото успява да се намери своето място тук? Според мен, най-великото нещо, давано на нас, човечеството, е правото на избор или свободата, свободната воля. Всеки от нас може да избере хиляди неща на ден. И това, според мен, е доказателството за Божията любов. Понеже, ако нямаш право на избор, то ти няма и как да обичаш, понеже любовта не може да бъде насилвана. Любовта се крие в това, че човека, който те обича, трябва да избере да те обича. И там идва разковничето с злото. Когато дадеш свободен избор на някой, ти поемаш малък или голям риск, защото не знаеш какво ще избере той. Всъщност злото се заражда от нашият личен избор. И това е. Ясно. Добре, наистина това е много интересно. Де факто, той Бог можеше и да ни програмира. В случай нямаше да има зло, поне сме програмирани да правим само добро, но пък цената щеше да е любовта на земята. Нямаше да има истинска любов. Да, като творец той можеше да ни сътвори така, че винаги да действаме според неговото очакване, но, както ти казваш, нямаше да има любовта. Любовта изисква решение и действие от индивида. Ние щяхме да бъдем лишени от това решение и от това действие. Нашите действия щяха да бъдат ограничени само в това, което Бог беше запланувал за нас и никога нямаше да има никакво различно мнение, никакво отрицание. Всичко щеше да бъде. Щяхме да бъдем не човеци, а компютри, може би. Не знам. Ясно, ами слава на Бога, че ни е дал тогава свободата на избора. Да. Но добре, разбрах. Мисля, че наистина успях да вникна в същността на злото, обаче едно нещо не разбирам. При условие, че, както казахме, нали, Бог е любов, Бог е всемогъщ, да, Бог ни е дал свобода, но мен много пъти ми се случва, че на мен съм бил свидетел на абсолютно много човешки, така да кажем, драми, в които наистина ми струва, че живота е абсолютно несправедлив. Има хора, които изглеждат, че вършат само добро, наистина стараят се, обичат, всички са отдадени, са на Бог, са верни, нали, доколкото аз виждам и разбирам. И накрая изглежда, че те биват наказани. Нали, дали с болест, дали чрез отношение на други хора, но сякаш Бог не им помага. Дали Бог ги наказва директно или Бог просто не се намесва в тази несправедливост. Това е много интересно. Но на мен по-човешки ми се разбира, че е абсолютно несправедливо по някакъв път съдбите и нещата, които се случват на някои хора.
Мислех, че най-трудният въпрос мина, те май сега това почват. Приготви се за следващия тогава. Да, т.е. ако Бог е любов, ние очакваме да бъде справедлив, защо позволява толкова зло да се случва на земята и защо понякога хората, които го обичат и се стараят да го следват във всичко, всъщност страдат повече на тази земя. Още един много добър и основополагащ въпрос за времената, когато останем насаме с Бог и нещата в живота не се случват както точно сме очаквали. Според мен, когато страдаме, ние се запитваме защо се случва на мен. И ако това, което знаем за Бог, това, което знаем, че Той очаква ние да направим, но ние не го правим поради съзнателен избор, случва се, тогава някакси до някъде разбираме Бог, защото знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бог. И знаем, че и виждаме, че Той е пробвал поне няколко пъти с много по-меки методи, но ние не сме го послушали. И тогава, ако сме искрени със себе си, вярваме, че това е просто за да ни възпита. Като това страдание не е целта на Бог, целта на Бог е да се върнем при Него с цялото си сърце. И това страдание е временно и целта му е да се научим урока, след това, което спира. И някак с това го разбираме. Окей. Какво да кажем обаче, когато сме наред във връзката си с Бог, обичаме Бог, виждаме Неговото влияние в нашия живот, виждаме дори, Той ни отваря очите за нуждите на другите, т.е. ние сме окей с Бог, ние сме окей с нашия ближен, проявяваме любов и грижа към Него и въпреки това, освен че не надминаваме хората, които са свикнали да си ходят в живота така, по течението, освен всичко това, ние даже дори и страдаме. Каква е логиката? За нас няма логика, наистина. Само да мъгна наистина, като че ли, въпреки че си верен на Бог, правиш всичко, което Бог очаква от теб и въпреки това получаваш някакъв вид несправедливост. Точно, да. И защо Бог тогава не се намесва? Точно. Не знам дали би трябвало да засегнем това, че всъщност Бог не го твори това нещо, но пък защо го допуска? Ние сме повярвали в един всемогъщ Бог, според който Той владее положението и защо това положение не се оправя, когато ние според нас и според Словото, което ни е оставил, ние сме наред. Сега се сещам за 3 примера в Библията, които биха ни дали по-добра светлина по този въпрос. Първо се сещам за личността на Йосиф. Йосиф страдаше несправедливо 13 години. Първо беше продаден от своите братя в робство, поради това, че те му завиждаха. И ето как злото се поражда от свободния избор на другите. Просто ние въздействаме с нашите избори, както изборите на другите хора в света въздействат върху нас. След това, всеки знае историята за Йосиф, предполагам, след 13-те години страдания, той реши да остане верен на Бог и чак тогава започна да се издига до позицията на министър-председател, казваме ние. И на него се откри, Бог му откри в рамките на неговия живот каква беше целта, какъв беше плана. Просто защото, може би, нямаше друг начин да стане министър-председател на Египет, един евреин, освен по пътя, по който той тръгна и срещна хората, които трябваше да срещне и в дома на Петефри, и в затвора. Накрая на живота си Йосиф нямаше тези въпроси. Защо на мен? Как така? Не направих ли всичко възможно и по волята ти, Господи? Искам да разгледам и още една личност. Това е личността на Йов, който е доста екстремен пример за послушание въпреки всичко. Ама наистина въпреки всичко.
В края на неговия живот той няколко глави задава въпроси на Господ и на него не му се откри защо точно, не му се откри начина, не му се откри задкулисието, което ние имаме в Библията. Тоест, той получи някакъв вид отговор и разбра, но не разбра какво се случи. Тоест, просто Бог избра да му отговори на въпросите с още по-големи въпроси. И той каза, добре, на мен това ми е достатъчно. Просто нашето време е ограничено и затова ни е, може би, най-ценният ресурс. И гледаме от гледна точка на това, че искаме всичко днес, сега и всяка минута страдание не е лесна, понеже знаем, че не ни остава много време. Докато Бог в любовта си гледа всички тези неща от гледна точка на вечността. И по този начин понякога не ни разкрива всичко и целта на това страдание. Прекрасно, да. Прекрасно. Наистина много хубав отговор, Дидо, доста задълбочено. И доколкото аз разбирам, като че ли има много интересна връзка между Божията любов, обаче и Божията справедливост. Защото Божията любов, да, нали, той те обича, той се погрижи за теб и така нататък. Обаче поради Божията справедливост и греха и злото на земята, той има тази любов към всеки един, както към нас, така и други хора, които дори вършат зло. И поради Божията справедливост той не може всеки, който извърши някакъв грях нещо, на момента направо хвърли един гръм и да го приключи. И нали така никой няма да страда един вид, но като че ли поради любовта и справедливостта, той работи по малко по-различен начин. Ние не винаги като че ли може да го разберем, както Йов до ден днешен смисъл. Той тогава наистина като че ли не успя да разбере абсолютно всичко. Защо на него му случи? Той се казваше още в началото на книгата, нали, че бил много послушен, верен, така нататък. Молеше се и всичко друго, както трябваше, отдаваше на Бог почет и накрая изведнъж всичко възможно най-лошо на този свят, като че ли му се случи за много малко време. И въпреки това обаче той наистина устоя. Да, както ние, така и Йов в началото задаваше, може би, грешните въпроси. Защо на мен, до кога, как, какъв е смисъла, докато по-скоро правилният въпрос според мен звучи: Господи, на какво искаш да ме научиш с всичко това? И Йов си разбра своя урок и затова спря да пита. Не получи всички отговори, но просто доверието му в Бог дори се повиши, защото в края на книгата си казва: чувал бях за тебе, сега вече окото ми те вижда. Това е едно преживяване. Пак казвам, това е доста екстремен случай и надали на всички ще ни се случи точно това, но и аз се надявам не, всички се надяваме, няма нищо лошо и неправилно в това да се надяваме да е не, но той се разбра урока. Абсолютно. Добре, и това всъщност ме отвежда обаче към следващия въпрос. Още малко ти обещах, че ще тормозя. Първо, аз съм в ситуацията на Йосиф. И една от ситуациите беше, когато той вече беше в робство, беше почнал да се издига като главен роб, нали, под опеката на Петефри. И имаше една ситуация с жената на Петефри, където тя го изкушаваше. И той пред Бог, нали, отказа да извърши този грях и избяга. И въпреки това, нали, той беше наказан, беше вкаран в затвора. Ние след това знаем, нали, че това явно е бил Божия план и след това, нали, той беше издигнат до министър-председател на египетската империя. Нали, обаче, моят въпрос е: мен, ако прямо ми се случи това, аз заради Бог, за да спази принципите, после ме хвърлят в затвора, аз си кажа: Боже, ти какво направи? Сега нямахме изделка с теб, Боже, нали? Аз те слушам, ти ме благославиш един вид, нали? И ме държиш над всичко, нали? Пазиш ме от тия злини. Къде е надеждата на един наистина вярващ човек, един християнин в такива тежки ситуации, когато наистина всичко е всяка срещу теб? Благодаря за този въпрос. Ние на български си имаме една поговорка, че няма ненаказано добро. Абсолютно. И много хубав пример, защото той
засяга точно това, от което говорим. Щеше ли да му бъде по-лесно на Йосиф, ако се беше хванал с жената на Петефри? За момента, да. В рамките на краткосрочното бъдеще, супер. Имаше ли повод да го направи? Защо не? Каза си, аз толкова много страдаме и сега вече ще ми тръгне на добре. И точно това доказва нашия човешки избор, нашата свободна воля. Той избра да остане верен на Бог, въпреки всички обстоятелства. Много е вероятно да е знаел какви ще бъдат последствията още тогава. Но въпреки това, поради любовта си към Бог, е избрал точно това да се случи, независимо от последствията. Защо стана по-трудно? Точно за това стана по-трудно, защото избра да прави правилните неща. И ние, живейки в този заразен от вируса, наречен грях свят, понякога трябва да направим трудния избор. Да останем ли верен на Бог? Може би никой няма да разбере, може би нещо съвсем малко, понеже изкушението никога не почва с нещо драстично и много голямо. Да. Изкушението винаги почва с нещо добро и съвсем малка част от което да бъде лошо. След което лошото взема превес. Малко по малко, но сигурно. И нека да видим сценария, разбира се, според нас. Какво би станало, ако Йосиф се беше хванал с жената на Петефри? Петефри често го нямаше. Може би той беше умен човек. Може би щяха да успеят да се укрият и щеше да се остане до там. Слуга и на мъжа, и на жената на Петефри, обслужваш всичките им нужди и загубваш връзката си с Бог. Нищо друго не го чакаше. Нали, не знаем, ако пък беше хванат, смъртта му беше сигурна. Какво? Това е в краткосрочен период, щеше да бъде добре и след това никой не знае. Добре, бързо извинявайте, само да вметна обаче допълнителен въпрос. Въпросът е, в такива ситуации ние сега знаем развръзката, но на момента не го знаеш. Каква ти надежда? Какво ако Бог те изоставил? И накрая ти емошно служиш, лишаваш се от временното удоволствие, временните привилегии, а пък после абсолютно нищо не получаваш. Как знаем, че Бог наистина ще се намеси? Къде ти е надеждата, че наистина нещо се случи добро с теб? Ако останеш верен на Бог? Да, ние нямаме написана историята на нашия живот и да я погледнем така от бъдещето, както гледаме сега историята на Йосиф. Много хубав въпрос. Но имаме всички тези истории и виждаме, че Бог все пак се намесва. Аз в личния си живот съм стигнал до това убеждение, че решението трябва да бъде мое. Когато аз взема решение, тогава и Бог намира разрешение на проблема. Не винаги както аз желая, не винаги когато аз желая и за това трябва да се търпи още и още и още. Защото това е в Божието време и ние нямаме власт над това. Но имаме всички тези истории и също така 100% всеки християнин има своите опитности, в които опознава Божия характер по-добре и по-добре. Да вземем за пример Исус Христос. Исус Христос на кръста извика думите Боже мой, защо си ме оставил? Защото тези думи бяха изречени най-вече поради това, че Бог трябваше да понесе всичкия грях на всички хора на земята и този грях направи такава обвивка около него от тъмнина, че той не можа да види своя Спасител. И всъщност Христос не се страхуваше толкова много от смъртта, страхуваше се, че беше изгубил одобрението на своя Бог. Но въпреки това, последните му думи бяха: помогнете и вие, в твоите ръце оставям духа си. Въпреки всичките обстоятелства, той беше развил такава вяра, той познаваше Бог толкова добре, че знаеше, че неговия характер е любов
И всички тези обстоятелства не можаха да го накарат да промени отношението си по този въпрос. Прекрасно, прекрасно. Доколкото разбирам, понеже ние наистина не знаем бъдещето за нашия живот, за хората около нас, но пък като че ли знаем, че може да вярваме на Бог, че наистина, може би не по нашето време и начина, по който го очакваме, но наистина ще се намеси по някакъв начин, както той е обещал и както виждаме от примерите. Там и след и наистина разковничето на надеждата ни. И точно това ще да кажа, че там е нашата надежда, понеже Бог не ни е обещал да ни даде всички детайли, точно как ще се протече живота ни, но Той ни е дал много по-голяма надежда. Бог ни е обещал, ако ние приемем и изберем Него, да ни подготви за един много по-хубав свят. И когато ние сме избрали това, сме му дали позволение да го направи по начин, по който Той желае. Като целта му е да има общение с нас, първо, и второ, да премахне всичко, което ще ни пречи в този свят. И е много важно, точно за това не случайно наблегнах, да имаме, вече звучи като клише, то проблема на клишетата не е, че не са верни, а че ние им обръщаме внимание. Личната връзка с Бог, едно лично общуване чрез молитва, като Бог не се нуждае от нас да го информираме за нашите проблеми. Той вече ги знае. Но точно поради личния избор, който Той уважава, Бог може да се намеси в нашия живот само единствено, ако ние го помолим, ако това е нашата воля. Затова е много важно да се молим и да му казваме проблемите си и винаги да го правим с вяра, че Той ще се намеси в най-доброто време за нас. Ние виждаме наоколо около нас, но както и в Библията се казва, че Божиите пътища са много по-високи от човешките пътища, Господ отгоре вижда цялата картина много по-добре от нас. След това, за опознаване на Божия характер, бих казал, че трябва повече да изучаваме Божието Слово, понеже точно там, чрез тези случаи, Божия характер е добре описан и ние всеки път виждаме нови и нови черти на неговия характер и се убеждаваме по-добре за това. Абсолютно. Супер, Дило. Благодаря ти. Имаше едно изказване, което на мен наистина ми се допада много свързано с това, което каза. Бог не е обещал лесно пътуване, но крайно пристигане на крайната дестинация. Сигурно и трайно. И ако ние погледнем през очилата на Бог, по-човешки го казвам това нещо, и нашия приоритет стане вечността, страданията в този живот не биха имали никакво влияние върху нас и изобщо се казва, че във вечността ние няма да имаме никакви въпроси към Христос. Абсолютно. Амин. Амин. Прекрасно, благодаря ти, Идо. И сега един последен въпрос за заключение. При условие, че до сега говорихме за злото, за несправедливостта на тази земя и така нататък, ние като християни, какво може да направим, за да направим света малко една идея по-добро място за живеене и въобще ние може ли да направим нещо по въпроса или всичко в Божите ръце и ние нямаме нищо, не може да направим по въпроса? След толкова много въпроси за любовта и свободната воля, ако кажем, че ние не можем да направим нищо, този подкаст ще бъде една огромна лъжа. Разбира се, че можем да направим и когато питаха Исус коя е най-голямата заповед, той даде две заповеди. Да възлюбим Бог с цялото си сърце, всичкия си ум и как да възлюбим ближния, както себе си. Тоест, ние можем да изберем да покажем тази любов на хората около нас, като всички знаем, че нашия ближен са всички хора по света. И когато се молим и имаме добро общение с Бог, аз вярвам, че Той ще ни намира случаи, в които
да виждаме, че те се нуждаят от нашата помощ по начин, по който ние можем да помогнем или знаем начин, по който можем да помогнем. Лично аз съм го изпитал това и то действа двупосочно, понеже в грижата си, не че аз не съм имал проблеми, но когато изместя фокуса от моите проблеми и видя как хората живеят, първо се виждам, си казвам, то има хора, дето живеят много по-зле от мен. И това до някъде ме успокоява, не че ми решава проблема. Второ, помага ми да не се префокусирам върху моя проблем, понеже всичко, върху което се фокусираме, ние му отдаваме по-голямо значение и понякога просто преекспонираме нещата и сами увеличаваме проблема си. Трето, всеки е помагал на някой, е виждал блясъка на очите му след това и просто е невъзможно да не се зарадваш, когато видиш хората, на които си помогнал и са били в тежко положение. След този блясък е невъзможно да не усетиш любовта, а именно точно това Бог ни е поверил на нас, да разнасяме тази любов. Първо да отидем при Него да я вземем, след това да я разнесем. Прекрасно. Както има една основна разлика, като че ли по човешкия си начин и по Божия начин. По човешкия начин да взимаш, супер, радват. По Божия начин да даваш, значи да получаваш. Това като че ли е доста интересно. Точно така, да. Просто, както се казва, даваща ръка никога не обеднява. Да, няма да имаме всичко, в това съм сигурен. Това не е сделка с Бог, нека да уточним. Но съм сигурен, че ще имаме достатъчно. А понякога това е много повече от това да имаш всичко. Амин. Прекрасно. Амин. Благодаря ти много днес, Дидо, за това гостуване. Благодаря ти наистина, че успяхме да задълбаем малко в някои така интересни въпроси, поне за мен, предполагам и за доста от нашите зрители. Надявам се да им е било изключително полезно. И с това днес приключваме днешния епизод. Благодаря за всички, че бяха с нас, гледаха. И следващия епизод ще се излучи след около месец.